DDoS атака. Какво се случва, когато хиляди устройства те атакуват наведнъж? Пред магазина ти изведнъж се появяват 50 000 човека. Никой нищо не купува, пък всички блокират вратата. Така работи DDoS атаката или така наречена Distribution Denial of Service. DDoS атака е когато огромен брой устройства изпращат голям брой заявки наведнъж към една система с цел да я смачкат от натоварване. Онлайн магазин, сайт или банка, която изведнъж получава 100 000 фалшиви посещения в секунда, хиляди логин заявки или безкрайни опити да се зареди една и съща страница. Резултатът какъв е? Сайтът пада, услугата става недостъпна, клиентите губят доверие и също така, ако е прекалено голяма компанията губи пари, защото нищо не работи. А понякога това е само разсейване преди реалната атака. Как да се защитим? Използвайте DDoS защита от CDN доставчици, Content Delivery Network. Инсталирайте Web Application Firewall или накратко WAF, който филтрира целият трафик. Мониторинг на необичайна активност, сегментиране на инфраструктурата, за да не се засегне цялата. И накрая имплементиране на Rate Limiting и Captcha защита. Като за финал, DDoS не пробива системи, просто я срива като валяк. Благодаря, че изгледа до край и сподели това видео, ако ти е било интересно. Благодаря.